Се опитвам да се измъкнем от Антверпен. Слизам надолу за Париж. Ама като гледам, тук едни 10 минути до магистралата не ми мърда. Да. Интересно, машината тоя път не ми пусна тикет. Обикновено на тикета пише колко тежи контейнера. Нали, бруто тегло. Товарай контейнера. Усещам го, че е тежичък. Ама колко точно, нямам никаква идея. Аз и ако съм в България, до сега съм в аварийната и на магистралата отдавна. Това задръстване е сега заради Антверпен. Его, почва от тука и от другата страна целият Антверпен е задръстен, ама ние фащаме надолу посока Лил, Гент. Това Антверпен не мога да си обясня, що се получава така задръствания. А много интересно, на всяка задръстванията се получават един как натисне спирачка, в час пик, когато са кола след кола, някакъв олигофрен натиска спирачката отпред и край за него става е така километри.
Но вижте в обратната посока какво стана. Сега ще си погледна километража да ския какво става. Продължете заляво. Добре, този това фиат, що не кара? Ти се даде газ. Тъпанара. Всъщност трябваше седа за това да ми пази завеч, ама... Много интересно и ония ден, и вчера всъщност, и днес вятъра отдясно, вижте вентилаторите как са завъртяни. Обикновено винаги духа срещу нас, когато се движим в тази посока надолу към Лил. Много странно и вчера и днес. А така, какво снимаш са? Авант. Много весело и умно, и така.